сега много набързо. Ще преговорим сегашните времена. Когато времето се извършва по принцип, а кои думи обозначават дали времето се извършва по принцип? Това са думи като always, usually, often, sometimes, rarely, never, ever, every day, every week. Това са думи, които ти показват, че времето се извършва по принцип. То тогава имаме ето този господин Суперес, който се слага на края на глагола. Само когато имаме, когато действието се извършва от тя, той или то. She, he, it. She plays football, he kisses her every day, it eats food. Ако действието го извършвам аз, ти или вие, ние или те, I, you, we, they, то отзад абсолютно нищо не слагаме. Слагаме си глагола така, както си е. We play football every day. I always eat dinner. И така нататък. Когато действието се извършва в момента, сега, в момента, или когато се казваме, хей, погледни, нещо се случва в момента, или хей, слушай, нещо се случва в момента, то тогава имаме китайките и китаеца и тяхната любовна история, което означава, че никога не можете да използвате китайка без китаец или китаец без китайка. Винаги използвате само една от китайките и пред глагола слагате китайка, след глагола слагате китаец и така обозначавате, че действието се извършва в момента. I am writing a letter now. She is swimming at the moment. They are singing at present. Не сложите ли едно от двете, всичко се разваля. Няма как да бъде правилно изречението. Най-важното в английския е спомагателният глагол. Това наистина е изключително важно. Най-важното в отношение на времената в английския. Всяко едно време има спомагателен глагол. И за всяко едно време вие трябва да знаете спомагателния глагол страхотно добре. Просто казвам ви present simple и вие веднага казвате do или does. Казвам ви present continuous и вие веднага казвате am или are. Спомагателният глагол помага на човека, който говори или слуша, да каже или да чуе дали изречението е отрицателно, дали се задава въпрос. Той помага граматически едно изречение да стане отрицателно или въпрос. Иначе не се превежда. За спомагателния глагол в present simple или времето по принцип е do, а ако имаме супер е става does, а в времето сега, present continuous, сегашно продължително е am, is или are. Например, ние не пием бира сега. Това кое е време? Това е времето сега. Ние не пием бира сега. Това е отрицателно изречение. За да може да стане отрицателно, трябва съответно да кажем не. С спомагателен глагол, на който да се залепи нот. We aren't drinking beer now. Aren't drinking. Имаме китайка с нот, т.е. спомагателни китайците, китайките с спомагателните глаголи и drinking китаец. Той обикновено не пие бира. He. И сега трябва да кажем не с спомагателен глагол, с he. Имаме супер ес. He doesn't usually drink beer. За да стане не, то трябва да има спомагателен глагол. Спомагателният глагол трябва да се знае на изус. За present simple do и does, за present continuous am, is или are. Спомагателният глагол е изключително важен и тук, когато задаваме въпроси. Втория вагон е запазен за спомагателните глаголи. Спомагателният глагол не се превежда, пак казвам, той само ти показва в кое време питаш и че питаш въпрос. Иначе би трябвало вече да ги знаете на изус.
вагоните. Първия вагон е спомагател. Извинявайте, първия вагон е въпросителната дума. Втория вагон е спомагателния глагол. Ако питаме в времето по принцип, то е или до, или das. Ако питаме в времето сега, или am, или is, или are. Зависимо с кой извършва действието. След това имате човека, който извършва действието. Човек ли е, животно ли е, предмет ли е, подлога ви. И накрая имате глагол. Глагола в сегашно продължително, тъй като е се тук, си е както си е, докато в сегашно просто, а не в сегашно продължително. Докато в сегашно продължително задължително трябва да има господин инк. Задължително трябва да има инк. Колко често купуваш вода? How often е първи вагон. И сега трябва да видите кой е подлога. Колко често купуваш вода ти? Значи, спомагателният глагол ще бъде do. You buy water. И ето ви, първи вагон, втори вагон, трети вагон, четвърти вагон, всичко останало. Защо плачеш? Има само две думи. Защо плачеш? Не може да кажете why cry, нали? Първо трябва да видите кога се извършва действието. Защо плачеш? Вероятно е сега. И след това трябва да вмъкнете четирите вагона. Why? Кой извършва действието? Ти. Значи е are, спомагателния глагол. Why are you и с инк накрая. Why are you crying? Нямате ли четири думи? Нямате правилен въпрос. Накрая нещо ново. Статичните глаголи са глаголи, които не могат да взимат инк форма. Т.е. не могат да бъдат в present continuous. Аз давам само 5 най-важни глагола. Има страшно много статични глаголи, но моля ви, запомнете поне само тези за сега. Вие вероятно ги използвате правилно без дори да знаете, но want, know, understand, need и like, искам, зная, разбирам, нуждая се и харесвам, не могат да бъдат в present continuous form. Т.е. дори да се извършва действието сега, не може да го слагате в present continuous. Тя иска да яде сладолет, трябва да кажете she wants to eat ice cream now. Никой не казва, че is wanting. Дори вие, според мен, не ви се иска, не ви идва отвътре да кажете, че is wanting. She wants to eat. Сега се нуждае от теб. Now I need you. Отново не използвам present continuous. Когато казвате не знам, казвате I don't know. Въпреки, че може да не знаете в момента или не разбирам, I don't understand. Тоест самите, вие го ползвате от отдавна, това просто не знаете, че това са статични глаголи. Статичните глаголи, макар и да се казвате сега, не взимат present continuous form.